Здравейте, геймери, там някакви си. Искам да ви задам един проблем с Steam. Ако може някой да ме опъти към Steam супорта. Вчера си вкарах пари от кеш терминала и като се прибрах вкъщи да купя играта, ми изписа това: имате известие от поддръжката на Steam, парите са вкарани вътре. Като цъкна имате известие от поддръжката на Steam и ми за това възможно този аккаунт е да е ползвал някой друг. Да, влизал съм си на сел с друго IP, но не знаех, че така ще направи. Свържете се поддръжката, писах колко еди кой съобщения, те ми пишат някакви глупости. Ако някой може да ми опъти набързо към Steam супорта, ако някой разбера, ще е перфектно. Че аз колко съобщения съм писал, че добре. Това ми пише всеки път, проблем с моя аккаунт, някакви си глупости, ето като цъкна тука, селинг, някакви си такива, не мога ги разбера. Ако някой може да му пъти, ще е много страхотно, ще му направя нещо, ще го почерпя с баничка, кифличка, не знам. Да, малко, да. И да, ще съм много благодарен, ако някой може да ми помогне. И да. Скайпа ме е така, да му пиша. Така, ще получи някакъв скин гифт или ако играе CSGO. Защото аз исках да скупя тази игра просто от каш терминала. Имам паза бележката и така. Айде, момчета, спирам клипа и да някой ми помогне и да, успех в живота.